Изсъхни. И там. Идва един поездар. Изсъхни. Ха-ха! Хванаха отгоре още. Сериозно? Аз пусках си тук. Айде, добре защо, поздравления. Благодаря. Ще бъде заварил. Много хубаво беше. Оправи се времето. Оправи се времето, да. И ние очаквахме, че ще ни вали. Не ни валя. Нагоре беше, нали... Тук валя. Тук валя. Разбраха, казах ви. Само нагоре мъглата, че аз нищо не виждах, защото съм се случила. Води го, ма сега не го да видим. Горният си там се задявам. Не види ли да? Да, бяха там. Там бяха? Така, ето го най-бързия. Толкова беше бърз, че пак в колата го изпусна и на финала го изпуснахме. Не бях само аз. Вече двама бяха много бързи. Хем се бяхме зарекали, че път ще го хванем, пак не можахме. Другата година трябва да още по-бързо, защото... Другата година вече колата трябва да тръгва половин час напред. Бъдеща колоиздачка имаме там. Да има създатели отбори. Не професионално, да има аматьорски отбори като начало. Аматьорски отбори. Аматьорски отбори и това. Значи много рядко се получава да караме в група. Обикновено се разкъсва. Ами той значи имаме голяма разлика. Да. А пък иначе на професионалистите да, пък те се карат в групи и не трябва да се карат така. Особено на ралит, на тези дълни създания ралит, ако се карат в групи, защото на хистето малко се разкъсва. Защото там карат на всички няма. И пак не се разкъсва това. Тренирай, Иване, и ще искаш. Само за първи да ще си другите и другите ми да изключат. Втори и третия. Така е в застинало състояние, нали? Така, значи номер 1 тази година, Купа Хари, 2011. Този път е първи. За малко, случайно не можа, там имаше дефект, нали, първата година. Да, не можа да стане не първи. можа да стане първи. Не можа да стане първи, иначе ще... Сега за малко пак да му ви друго че За малко, но този път успявайте. Този път има късмет. И то с рекорд, 2 часа и 24. Браво! Рекорд на, да, на състезанието, 2 часа и 24. Мерси. Стига му пак. Малко по-бавен беше. Сърдения. Красиво. И скоро да се стигне до границата 2 часа. Пожеланията. Ако дойде още конкуренция, ще се опитаме. Да, има ли други конкуренции?
Тоби. Станимир Статик тук ли е? Боян го няма. Станимир. Да. 2 часа и 40 минути, трето място. Перфектно. Браво, Станбе! Браво. Път първо. Борис Киряков. Така, Боян. Боян, 2 часа и 42 минути. Първо Браво. място. Браво! Супер. Тази година за първ път имаме ограничения на възрастите, защото са 8 човека на 40. 7, той един не стартира. Рождение и много добро време. За над 40 до година пожелавам да си... Да се обърне този, който е По-важно да с вземе наградата. А пак малко ти вземат. Браво. Може да дури пак. Поздравления. Сянка да е студено. Борис. Да. 2 часа и 27 минути. Второ място. Браво. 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 Кой остана? Иван Радев остана. Иван Радев. 2 часа и 53 минути. По 3 часа. Супер. Да. Николай Дончев по 3 часа. Ани, дай на батката бюра. Ти си му дала, добре. Така, лага палатката. Чадър е загънат. Така. И там отзад събирате. Тук помощник съдята е там.